куманката Целгуба. Малко срамно поведение към водача на четвъртия кръстоносен поход, рицарят император Балдуин Фландърски, който е пленен от нашия цар Калоян, докаран тук на Царевец, където сте вие, и заточен. Накрая царят така се нервирал на Балдуин, така и се ревнувал жена си от него, че го нарязал на парчета и го хвърлил от кулата на орлите. Българският цар Калоян разбил латините край Одрин, а гордият император Балдуин Фландърски взел в плен. В двореца започнало царско пиршество заради победата. Хапване и пиване, колкото си поискаш. Дошли и много гости. Калоян заповядал да доведат и самия Балдуин с неговите графове и барони. Но къде се дянала рицарската им гордост? С наведени глави стояли латините. А българи и кумани вдигали бокали с вино и славели. Да живее Калоян! Да живее царя! Само царицата, куманката, мълчала и гледала някак особено Балдуин. Нейните очи го гледали любовно. Късно след полунощ царицата изпратила тайно, ама много тайно писмо на императора. Него предлагала на пленника свобода и любов. Измъчван от колебание и страх за измама, Балдуин отказал. Гняв изпълнил сърцето на царицата. Как може тя да бъде отблъсната от един роб? С ядовити думи тя съобщила на Калоян, че Балдуин е предложил да я заведе в Константинопол, ако му помогне да избяга. Възмутен и разгневен царят заповядал. Да бъде умъртвен неблагодарният Балдуин и трупът му да бъде хвърлен от кулата в ямка. Така и направили. И до днес, там надясно се издига една висока кула. Тази кула я наричат Балдуиновата. Пляскайте сега!